Слава на Бога, братя и сестри, бъдете благословени. Напредваме в Божието Слово, четем Словото. Просто е великолепно, искам да го споделям с вас. Дано да е полза някой брат или сестра да бъдат насърчени в Господа Исуса Христа, може би да бъдат по-верни, може би да търсят лицето на Исус Христос. Искам да ви прочита от съборното послание на Яков, 4 глава. Ще се спирам на няколко стиха в класа, които са супер, за всички нас. И това се касае за мен, разбира се, защото колкото четеме Словото, и това е по-голямо, но по-добре е смисъл, повече разум идва, повече разбиране идва към Словото на Господа. Ще четеме, ще се спираме някъде и после пак ще продължаваме. И така ще бъде днеска цял ден, може би, докато Бог, когато казва нещо да спираме, ще спираме. Нека да бъде слава на Господа Исуса Христа. Предупреждение срещу раздорите. Това е Яков, 4 глава. Откъде произлизат боевете и откъде препирните между вас? Не е ли оттам, от вашите сладострастия, които воюват в телесните ви части? Пожелавате, но нямате. Ревнувате и завиждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате, защото не просите. Просите и не получавате, защото зле просите, за да пилеете във вашите сладострастия. Прелюбодейците, не знаете ли, че прелюбодейството със света е вражда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога? Или мислите, че без нужда казва Писанието, че Бог и до завист ревнува за духа си, който е вселил в нас? Той ревнува за духа си, но Той дава една по-голяма благодат, затова казва Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. И така, покоравайте се на Бога и се противете на дявола и той ще избяга от вас. Всеки ден ние се молиме на Бог и трябва да се противяваме на дявола, защото ние нямаме работа със света, ние имаме работа в духовните сфери, в духовните неща спрямо власт. Ние не воюваме срещу тъмнината, срещу тъмните бесове, срещу дявола, това, който е вселил в вселената, в света. Приближавайте се към Бога и Той ще се приближи към вас. Измивайте ръцете си, вие грешните, и очиствайте сърцата си, вие колебливите. Тъжете, ридайте и плачете. Смехът ви нека се обърне на плач и радостта ви в тъга. Смирявай се пред Господа, Той ще ви въздига. Не се одумвайте един на друг, братя, който одумва брат си или съди брат си. Злови закона и съди закона. А като съдиш закона, не си ли изпълнител на закона, а съдия? Само един е законодателят и съдията, който може да спаси и да погуби, а ти, който си ти, съдиш ближния си. Слушайте сега вие, който казвате днес или утре ще отидем в един кой си град и ще останем там 1 година и ще търгуваме и ще спечелиме. Когато вие не знаете какво ще бъде утре, какво е животът ви, защото вие сте пара, която се явява и после изчезва. Вместо това вие трябва да казвате, ако иска Господ, ние ще живееме и ще направиме това или онова. Но сега се хвалите с високомерието, всяка такава хвалба е зло. И така, ако някой не знае да прави добро и не го прави, той си навлича грех. Предупреждение към богатите. Елате сега вие богатите, плачете, ридайте поради бедствията, които идват върху вас. Богатството ви изгни и дрехите ви са изядени от молци, златото ви и среброто ви ръждясаха и ръждата им ще свидетелствува против вас. И ще поядете месата ви като огън. Вие сте събрали съкровищницата в последните си дни. Ето заплатата за работниците, които са жънали нивите ви, от които ги лишихте. Вика и виковете на жътварите влязоха в ушите на Господа на силите. Вие живяхте на земята разкошно и разпуснато, оголихте сърцата си, като в ден за клане. Обсъдихте, убихте праведният и той не ви се противи.
Това се казват в Словото на Господа. Много прекрасни са тези слова на апостол Яков. И става въпрос Яков, посланието на Яков, който го казва. Много насърчителни неща има, които всеки ден ни трябва да четеме Словото, да напредваме в Господа, брати и сестри. Това казваме с цел, това не означава, че не, аз съм еди кой си велик. Не, ние правиме грешки, обаче Бог е верен в нас и ние живееме за Господа. Нали? Живееме и всеки ден се насърчаваме, и всеки ден добиваме сила и вяра и любов в Неговото Слово и търсиме лицето Му. Насърчаване към търпение и така, братя, останете твърди до Господното пришествие. До Господното пришествие ние трябва да бъдем твърди в вярата, твърди в делата, твърди в любовта, едни на други да не се одумваме, едни на други да не се съдиме. Ако брат ми направил нещо грешка, аз не трябва да съдя моя брат, аз трябва да му показвам любов, трябва да търсиме брата ми. Ако той е отпаднал от вярата, аз трябва да го поддържам, аз трябва да бъда с него, трябва нещо да правиме, да се молиме за тях. Не можем да го оставим. Много лесно сегашно време, ако някой пада в неизкушение или в нещо, да се моля за него, да не го търся. Или пък ако е гладен, да го нахраня и да го изпратя. А когато почваме ние повече да ги търсиме такива хора, да се занимаваме с такива неща, да ги докарваме в благодатта, да го докарваме в истината, това означава, че аз трябва да се занимавам с него през цялото време, трябва да му обръщам внимание, трябва да го търся, докато го печеля за делото на Бог. Това Господ го иска от нас, по принцип. А ние в момента, в сегашното време, много хора не го правиме. И като не го правиме, той направил грях, няма да го търся, няма да го направя, той вече е в света, той направил тези неща, какво ли е направил? Добре, ти една душа, ако спасаваш днеска, ако го спасаваш, днеска да дойде да бъде простен, да търси истината, да търси Словото на Бог, да се моли, да стъква. Знаете ли, че небето се радва и ангелите се радват за това нещо, за една изгубена душа, който ние трябва всеки ден да търсиме такива хора. И те са нашите братя, които са, заедно сме пораснали с тях, заедно постоянно се гледаме с тях, постоянно се виждаме с тях, постоянно си говориме с тях. Ние не можем да отворим тема Слово, не можем да сядаме и да говорим за Божите неща. В сегашно време много повече се говорят за къщи, за пари, за имоти. Аз се срамувам, аз не ми става угодно, когато се събираме с някои братя и говорим, не може да отворим по-добре тема за Господа, да говорим. И се говорим просто такива неща, които изобщо не се пишат в Словото на Бог. Разбирате ли, братя? Това е, виж какво е. Значи ти да бъдеш послушен на Господа, или пък от другата страна казва, аз имам много неща, аз имам коля, аз имам къща, аз имам бизнес. Или пък аз съм успешен във всичките неща. Добре, успехът, който е слава на Бога, обаче всичко да бъде в посланието и Словото на Бог. Ако ти си успешен в тези неща, това, което е супер. А не може всичко, само целият ти успех да бъде в света. Има два успеха. Единият успех да бъде в Господа и в Словото, но и другия успех да бъдеш от само себе си и да правиш тези велики неща, които в светът ги прави. Светът ги прави всичко. Искат пари, искат къщи, искат имоти, искат финанси, искат злато, те да са добре, а тези неща всичките, като се погубват, чудят се какво трябва да направят. Трябва да се обръщат към Господа Исуса Христа. Много хора това го правят. Успешни са в какво? В бизнес ли? Не, по-добре аз да бъда успешен в моя Господ. По-добре да му чета Словото, да се насърчаваме, да живеем според Словото на Бог. Да, хора сме, правиме грешки, но обаче не може успехът ти да бъде без Бог. Успехът ти да бъде с Бог. Успехът, това, който го прави всеки ден, да бъде във волята на Бог, а не извън волята на Бог. Когато ние фокусираме тези средства, тези неща, които Бог ги дава на нас и не ги фокусираме в Господа, ги фокусираме в света. Ето, аз съм добре, слава на Бога, ми брати, обичай ближния както себе си. Сегашно време обичаме ли ближните си? Първата заповед да обичаме Бога с цялото си сърце, с всичкия си ум. Да обичаш Бога с цялото си сърце и с всичкия си ум. Втора подобна на Бога е да обичаме ближния си, както себе си. Сега го обичаме ли? Не, ние го тъпчиме, ние го мразиме, ние не говориме истината за нашия брат. Ние не му споделяме, ние не споделяме трапезите с него, ние не го търсиме, а ние търсиме само нашите неща, само ние да сме добре, а ближния да не е добре. Защото, ето, подобната братова, ти ако обичаш ближния, ти няма как първата заповед да изпълняваш. Ти, защото първата заповед не изпълняваш. Как ще изпълняваш и втората, да обичаш ближния както себе си? Ето, аз обичам себе си. Щом аз обичам себе си, аз трябва да обичам и ближния си. Аз ако не обичам ближния си, как ще обичам първата заповед на Бог? Обичай Бога със цялото и сърце. Бъдете благословени, кратки видеа ще има в името на Исус. Бъдете благословени, брати и сестри. Халелуя. Слава и чест почне.